Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Денелчи Про и днес реших да направя giveaway, или както се казва Trade Up. Нека да започнем. За да получите даден giveaway или Trade Up, или трейдинг, както вие се решите, трябва да напишете името, това име в коментарите. Така, тези скини, които ще трейдна, са ето тези. Валетност. Фиотестът, но изглежда като факт чернил. Перфектен за игра. FCNA, нищо, спечели го от кейс. Другия е супер нова. Също хубав скин, но чак като за сила единички става, но за голд нова едно не става. Така, другия скин е StatTrak 2000 Pulse. Хубав пистолов лавиновка, заедно с прекрасен стикер Eco-Rush. Така, следващия скин, който ще ви дам е градска заплаха Minimal War. Перфектен скин. Перфектен. Следващия скин е M4A1E Северна гора. Ако ви хареса, просто пишете и ще ви го трейдна. Следващия скин е Мак 10 захарна ябълка. Или захаросана. Candy Apple. Така. Хубаво изглежда, но на мен очевидно не ми хареса, това искам да го трейдна. Другия скин е G3SG1. Ето го. Перфектен, променен в камуфлаж. Следващия скин е UMP Indigo, също перфектен скин за игра, чисто нов. Следващия скин е Wingshot на P250 и последния скин е Elite Build Minimal War P90. Така, ако ви хареса, оставете лайк или subscribe, каквото ви решите, важното е да е едно от двете. Довиждане, приятен ден!